е ученическо състезание за ученици в средния курс на обучение между 5 и 12 клас. Това е място, което те успяват да се срещнат с професионалисти от бранша, да видят какво е тяхното ниво, да получат много ценна и професионална обратна връзка за техните проекти. Има някакви много готини попадения като идеи, като реализация. Децата така определено следят новостите. Имаше доста респонсив сайт. Пожелавам на всички участници да са все така креативни, все така идейни, да бъдат все по-добри в това, което правят, да не се отчаиват, а да се мотивират от провалите и грешките, това е нещо много важно, и да продължават да хакват по такъв готин начин образователната система, защото хакване на повечето от нас така и на по-старото поколение звучи като някаква мръсна, неприятна дума, но всъщност хакването е наистина да знаеш къде е проблема, да намериш слабостите и да ги използваш. Така че те са намерили слабостите и в момента ги използват по един страхотен и много мотивиращ начин. Това е магията на WebLost.